Привет отново. Искам само да коментираме тази новинка. След критиките за цените, турист показа колко е платил за обяд в Приморско. Това от 10 юли. Аз я четох тази публикация и той твърди, че споделя в Фейсбук, че 4-членно семейство е обядвал за 35 евро и 40 цента, като публикува снимка от сме. Аз я видях тая снимка. Тя тук вече са изтрили, този пост са го изтрили, но аз видях какво са яли. Пържени картофки, сафрит, салата и айран. И аз си поръчай нещо по-така, и аз си поръчай филе миньон. Кой знае къде са яли? Сигурно в някой капанче. Значи равносметката е, че всячески в що годе приличен ресторант цените са убийствени. Заради това българите ходят на почивка в Турция и Гърция. Това е.